Пренасяме се сега в една банка, където един от служителите така си стои пред компютъра, влюбен в работата, която върши и чака новите клиенти. Влиза в банката един млад бизнесмен и пита как да стартира малък бизнес. Много любезно банковия служител му казва: стартирай голям и изчакай 6 месеца. Изобщо винаги има голяма забава между банките и хората, обаче вицовете за банки не се възприемат добре нито от едните, нито от другите. Банкерите си казват не са смешни, а нормалните хора тези вицове изобщо не са шега. Така че винаги е имало едно такова съперничество между банките и нормалните граждани. По принцип те трябва да работят заедно, за да може и едните и другите да са добре. Но ще пада голяма забава. Започваме да обсъждаме лихвата и в този урок ще видим какво представлява простата лихва. Нашия млад бизнесмен изобщо не се отказал. След време отново се върнал в същата банка и попитал следното: искам да ми дадете 1000 лева, за да ги използвам за моите цели. Банкера казал: добре, чудесно, това не е лоша идея, ще ти ги дадем при 5% проста годишна лихва. Бизнесменът като чул проста, това си е може би някаква страшна долавера, не знал много какво е това, но готов да подписва документите. Разбрали се така, че нашия бизнесмен, айде да го кръстим, да не го наричам така, Пеню взел 1000 лева и ще трябва да ги върне след 3 години. Ето тук отдолу какво се случва сега през тези 3 години. В началото сумата, която Пеню получил, била 1000 лева. Първата година започнала да изтича и се начислила лихва от 5%, за която те се разбраха. В какъв размер е лихвата? 5% от 1000 лева. Смятаме така по този начин: 1000 по 5 върху 100, 5 върху 100 така изразяваме процента и получаваме, че лихвата в рамките на тази една година е 50 лева. Така в края на първата година Пеню трябвало вече да върне 1050 лева. Събрахме първоначалната сума плюс лихвата. В рамките на втората година отново започнала да се начислява лихва. Тя отново е 5% от първоначалната сума, която Пеню получил. По същия начин 50 лева. Събираме тези 50 лева с сумата, която вече се беше получила 1050 лева. И в края на втората година вече Пеню трябва да връща 1100 лева. Абсолютно същото се повтаря и отново за третата година и за всяка следващата година, която бихме имали тук надясно, но понеже се разбрали за 3, имаме 3 години. Лихвата 5% от 1000 лева, 50 лева отново. И така в края на третата година Пеню трябвало да върне 1150 лева. Нормално е, когато вземаш назаем, ти получаваш някаква първоначална сума, но след това плащаш лихва, защото ти си ползвал тези пари през това време и би трябвало да си извлякал някакви ползи от тези пари. Затова в края плащаш повече. По определение това звучи така: лихва е възнаграждението, което се изплаща за използването на определена парична сума, това наричаме също капитал, за даден период от време. Лихвен период. Още веднъж да разгадаем всичко. Лихва е възнаграждението, тази разлика между 1000 и 1150 лева, което се изплаща за използването на определена парична сума. Тук използвахме 1000 лева. Тази парична сума наричаме също капитал. Повече в задачите напред, по-скоро капитал ще го срещаме. За даден период от време, лихвен период. Тук лихвения период беше 3 години. Пеню използва тези пари за 3 години. А тъй като урока ни е специално за проста лихва, от тук може би се досещате, че ще има и сложна лихва малко по-нататък, простата лихва е лихвата, която се изплаща, когато в края на всеки лихвен период се олихвява само първоначалната сума, начален капитал. Сега внимателно да го разгадаем. Лихвата, която се изплаща, когато в края на всеки лихвен период се олихвява само първоначалната сума, началния капитал. Ето тук. В края на всяка от 3 години смятахме лихва 5% от 1000 лева, от първоначалния капитал. Тук отново 5% от 1000 лева, тук отново 5% от 1000 лева. В сложната лихва ще видите по-нататък, ще го обясним внимателно. Там ще се изчислява лихвата спрямо парите, които се получават ето тук.
началния капитал плюс лихвата за този период събираме и след това изчисляваме лихва отново. И така за всеки следващ период. Тук простичко олихвява се само първоначалния капитал, тези 1000 лева в случая. И сега, за да го разпишем и по-математически и да видите колко лесно ще смятаме задачите за напред, ще направим следното. Отново вземаме тези сметки, за да са пред нас и ще разгледаме нещата по този начин. К1 е сумата, която се получава след като е изтекла първата част от целия лихвен период. Лихвеният период е 3 години, К1 е сумата, която се получава ето тук, 1050 лева. Тя е равна на първоначалния капитал плюс лихвата, която се смята като умножим началния капитал по лихвения процент. Лихвения процент ни е 5%. Като преработим, изкарвам К0 пред скоби и получаваме ето това. По същия начин сумата, която получихме след края на втората година, К2, тя е равна на началния капитал, К0, плюс лихвата, която се е начислила след първата и след втората година. К0 по П върху 100 плюс К0 по П върху 100. Веднъж тук добавихме 50 лева, тук още веднъж 50 лева. Преработвам тук и получавам нещата по ето този начин. Като изкарам К0 пред скоби, ето това е израза. Почти като този горе, само че тук имахме умножено по 1, а тук по 2. В края на третата година абсолютно същото. К0 е началният капитал и като добавим към него 3 пъти начислената лихва, получаваме К3, в случая 1150 лева. Преработвам отново и като изнеса К0 пред скоби, получавам ето това. Същото като горе, само че тук имам 3, а не 2. Вече виждаме логиката, ще можем много лесно да намираме сумата, която се получава в края на някой определен период, тук е белязано с N, като умножим началния капитал и в скоби 1 плюс лихвения процент по N, където N е броя на периодите, които имаме. Още веднъж ще отбележим тук, P е лихвения процент. В задачите, като ни е казано, например, че имаме лихвен процент 5%, тогава ще бележим така, P е равно на 5. И вече като вкараме тази петица, ето тук във формулата, имаме 5 върху 100, което всъщност е точно процент. Така че ще го видим след малко и в задачите. Правим тези разяснения, защото може би за някои хора е малко объркващо, как имаме тук процент, пък и отдолу пък делим и на 100. Не, просто P е абсолютната стойност, делим на 100 и става в процент. И сега, ако се замислим какво се получи всъщност, имахме 1000 лева, 1050, 1100, 1150 лева. Подредени така по този начин, това не е никаква случайност, ами те образуват точно аритметична прогресия, в която разликата D е равна точно 50 лева, това е лихвата, която се получи. Може би сега навързвате защо и откъде така се появи тази проста лихва изневиделица, след като учихме прогресиите. Ами да, ето виждате, учихме аритметичните прогресии, именно за да можем да си обясним, както се казва, нещата от живия живот. Това са типични ситуации, които като ставате така успешни бизнесмени, ще почнете да се срещате за напред. Естествено, тук много упростихме примерите. Нататък ще видите сложната лихва, която е доста по-реалистичен пример. Кредити и какво ли още не. Но това, което искам да ви кажа, че тези уроци ще са ви изключително полезни, защото вече тук прилагаме тези прогресии в нещата от живота. И за да няма ситуации, в които банкера вдига ръце, а вие сте прецакани, внимавайте тук в следващата поредица от уроци, защото наистина това са основни умения от живота. И сега, хайде да решим отново една задача, с която да естестваме всички тези формули. Бизнесменът Пелян Деевски взема заем от банка с проста лихва 5% за 3 години. И след изтичането на този срок връща на банката 92 000 лева. Каква сума е взел от банката? Сега да започваме да разгадаваме тук какво се случва. Бизнесменът Пелян Деевски отишъл в банка и му казали проста лихва от 5%. Тоест в случая P ни е равно на 5.
По принцип, повечето случаи, когато не е казано дали лихвата е годишна или на някакъв там период от време, друг, се счита, че лихвата е годишна. Тоест, тя се начислява всяка година, както в примера, който разгледахме горе. А лихвеният период е 3 години. Тоест, щом лихвата се начислява веднъж годишно, ще имаме общо 3 периода. След изтичането на този срок, Пелян връща 92 000 лева. Тоест в случая К3, сумата, която се е получила накрая, е 92 000 лева. Добре, това го разгадахме. Сега трябва да сметнем каква сума е взел от банката. Какъв е началният капитал? Ползваме си формулката, която изведохме горе и сега просто ще трябва да преработим надолу. Първата работа е да заместим, КН е 92 000, К0 го търсим, П ни е 5, Н ни е 3. Преработваме тук в скобите, за да стане малко по-поносимо. Още повече като го упростим се получава така. И сега трябва да разделя 92 000 на 23 върху 20 и ще получа К0. Това и правя. И като сметна, получавам начален капитал 80 000 лева. Това е типична задача от проста лихва, която, ако ви питат нещо, то ще е нещо такова. Такъв тип задачи се появяват в домашните работи, на изпитвания, така че осмислете още един път и съм сигурен, че няма да имате никакви проблеми. Та започнахме тук с историите за банки и печените служители, които обслужват ентусиазираните бизнесмени, и нататък продължаваме вече с сложна лихва, където една идея покачваме нивото и малко повече се приближаваме към нещата от истинския живот. Проста лихва се използва, но доста по-рядко от сложна лихва.